Здравейте! Вие сте с бягащия подкаст от не най-хубавото време, но тук сме с Дизела една седмица след Коджата и се разбрахме да направим една лека Витоша днес. Пък колко лека ще бъде, не е много сигурно в този дъжд. Как си, Дизел? Щом съм на Витоша, значи съм чудесен. Жената каза: бягай, защото не всеки ден е Великден да имаш време за планина. А то е точно Великден. Така че... Да, супер. между другото днес е Великден. Разпети петък, още не е. Днеска започва. Поздравления за Коджата. Наистина впечатляващо се справи. Откъдеш ми го тук? Отсам, Еми да. колко лек в началото. Здравейте! Оп. Кучета от всякъде изкачат. Та за състезанието ние си направихме много интересен разговор в колата. И за състезанието 3 часа и 6 минути на това трасе. Явно се връщаш в играта с лекота. Ами... Окей, да кажем, бягането. Като цяло съм доволен, да. Доволен съм, макар да с тренировките, които имам, мисля, че е доста добре. Това трасе всъщност е съкратено 40 км трасе, като основните там качвания и спускания са запазени и са скипнати няколко такива хълма. И всъщност това, което след състезанието ми беше интересно, за да придобия някаква представа все пак за формата, е последните всъщност 3 изкачвания и спускания на самите каи. Времето, за което съм ги направил, бяха с минута и половина по-бързо от преди 3 години, 2 години. Всъщност, когато бягах 40 км. А тогава бях в прилична форма също. Така че, да, нещата са добре. И ако лятото така върви нормално, мисля, че за есента, която е моята цел, нали, да съм в някаква така оптимална форма за пирени и за хайдушки. Пък защо не е някой състезание навън, ще видим. Такъв е плана за сега. А ти на Коджата, кое ти беше преимуществото? Спусканията или качванията? Не, вижте, то на Коджата тия спускания са твърде къси, за да може човек да направи някаква значителна разлика, но... Там ли им дърпаше главно? Но да кажем, На че Тони и на Желязко. тактиката, която имах, беше да се опитам да съм максимално близо до първите на първата Коджа. Там да мога да направя някаква разлика на спускането, за да имам някакъв аванс и то е равен участък между коджите, който е сравнително бегаем, да не ми направят твърде много голяма разлика там, която после да не може да се стопи.
И всъщност така и стана. В началото темпото беше малко по-бързичко, но после се така нормализира. Не знам защо намалиха. Нали, и Тони, и Сашо, и Митко така си се движиха тримата и... Главният конкурент Сашо всъщност каза, че нещо вирус го е фанал. Сашо беше болен седмицата преди това и съответно да, това са последиците, че не можа да... не се е чувствал добре. И всъщност на върха бяхме четиримата, на първия връх. Оттам надолу леко понатиснах, нали, не е да кажа да съм го спуснал на ужас. Направих едни, не знам колко, предполагам, 30-40 секунди преднина, 30 по-скоро, които ми дадаха преднина до следващия баир. Нали, изненадващото за мен, когато ме настигнаха момчетата, беше, че всъщност Сашо го нямаше. И тогава разбрах, че Сашо няма да е в играта този ден. Тони и така изненадващо пое водачеството и натискаше, но за мен това състезание така или иначе започва от 15-ти километър, където има едни-две стръмни качвания и спускания и знаех, че до там човек да натиска няма много смисъл, но се старах да съм близо до тях, и така и стана. Там бях на минута след тях, доближих се почти до Тони, го стигнах, изминах, Митко беше само пред мен и всъщност на последния равен участък той отново ми дръпна доста. Минута, гледах, че минута и 25 е бил преди мен и от тогава там вече започна самата Коджака Яскай. Трите пирамиди. Трите върха, които те не са бегаеми нагоре, нали, което ако влезеш една идея по-изцеден, така и не си свеж, много може да загубиш там. Да. И така стана. И все пак това време, нали, понеже вече имаш Strava профил, активен. Аз Strava го имам много давно. Имам преди, че почна да качваш и, нали, горе-долу проследих последните ти тренировки и, нали, там не можеш да кажеш, че не може да се каже, че си правил някаква, нали, лудница, тренировки, колелото, една витуша и въпреки, нали, average тренировките, да ги кажем average за тебе, нали, нищо специално, дойде и направи едно специално бягане. Нали, за мен това е... Вижте, работа при мен е, че дори когато отивам на как да кажа, не толкова важно състезание, нали, защото коджата е състезание, което аз лично много се кефя. Но дори да не отида да успея да бягам на коджата, както беше миналата година, нали, света не свършва. Той се продължава, идва следващото състезание, но когато взема решение да отида да бягам някакво състезание, гледам да имам така сносна подготовка за самото състезание. Да му отдам достатъчно време. Да съм подготвен, разбира се, с времето, което разполагам. И всъщност предисторията е, че в октомври месец, когато свърши сезона предния,
който за мен беше доста оскъден, нали, някои състезания, и бягах в Сливен, си казах, че няма да спирам да бягам, докато децата не ми позволят да почна да се наспивам. Защото тогава съня беше много голям дефицит. И той се отразява изключително много на тренирането. На възстановяване, чувстваш се изморен. И когато човек влезе така недобре възстановен, съответно и предпоставките за травми са доста по-големи. А и се губи кефа, нали, като не си се наспал това. Беше много тегаво, нали? Мен този Сливен, тия хайдушки пътеки ми бяха едно от най-тежките и неприятни състезания в живота. Леле. Да, такова, дето още на втория-третия километър, като разбереш, че нямаш краката за деня, и се почва едно стискане, дето да, както и де. И всъщност тогава си казах, че докато не започна да поспивам малко повече, няма да тренирам. Пък ако ще и това да отнеме една година. И всъщност ноември, декември, януари. Абе, ние ни пропуснахме ли пътеката? Ами аз не знам на къде бяхме решили да бягаме. Не. Не сме. Да. И всъщност тогава, ноември, декември, януари, буквално имах по едно, максимум 2 бягания месечно. Нали, 5-6 тренировки за това време, които бяха по-скоро да излезе да бягам с момчетата, за да ги видя, а не заради тренировката. И когато се нормализираха що годе нещата и така започна да се чувствам по-окей, някъде в средата на февруари започнах да тренирам, и за мен винаги е било по-лесно да си поставя някаква цел, за да имам мотивация да излизам да тренирам. Да, да има смисъл. Да. И тогава, нали, съм и по-отговорен от гледна точка на... Знам, че ако не изляза да бягам, съответно резултата накрая няма да е удовлетворяващ. И това ти е допълнителен стимул да си кажеш: окей, нали, имаш задачи за деня, но ти ги подреждаш по правилен начин и си освобождаваш място и за тренировка. И нали, целта тогава още тогава рано се записах за 4 състезания. Си казах, ще направя пролетта. Търново, Куджата, Трън и евентуално Каланджа. Но май по-скоро за сега Каланджа ще отпадне, но да видим. То не ми е толкова важно. Каланджа ми е по-скоро като тренировка. И нали, Куджата така беше може би най-интересното, но сега се оказа, че и Георги Жеков се е пуснал и на Трън, се е записал и той в момента е в доста добра форма, може би във формата на живота си до сега. Така че ще ми е интересно да видя там с каква ще е разликата между мен и него. И когато започнах да бягам, мен ми беше ясно, че имам много ограничено време за тази тренировка. И то най-големия период от време, който имах, беше максимум час 50 до 2 часа, даже 2 часа много рядко. Когато имах слот свободен, да мога да изляза да побягам. Демек никаква Витоша, ти нямаш време реално за Витоша. Да, и взех решение, че така да се структурирам тренировките, че първоначално, нали, парка върши чудесна работа за
поставянето на някаква база. Защото ти без тази база, много по-лесно, когато имаш някаква база и тогава отидеш на Витоша. Нали, можеш без проблем. Нали, искам да кажа, че в началото, след тия 3 месеца почивка, на бягане, 10 км си бяха много тегава тренировка. Така аз започвах общо взето от начало. Но хубавото е, че когато човек е тренирал дълги години, нали, му трябва общо взето месец, за да почне да нормализира нещата. Малко като при ските и при колелото, нали? Не се забравя някакси, когато имаш такава база. Абе, забравя се, защото тоест не се забравя, но мускулите го забравят. На мускулите им трябва време. Защото е много странно, когато отида да се пробвам да направя някакво темпово бягане, мозъка го помни и иска да накара краката да започне да се движат по-бързо, обаче мускулите ги няма. Ги няма как. Така че... Тоест трябва да изградиш наново механиката. Да. Един вид. И всъщност си казах супер, така тък няма се чуда сега на Витоша да хода, няма ли да хода. Бягам си в парка. Здравейте. Бягам си в парка и правя точно някакво, започвам от АИБ, да почна да поставих си за цел да мога да така да излеза и да избягам с някакъв приличен пейс от 4, 15 и 20 или 20 км. И там общо взето с месец и половина по-късно си стана. Направих няколко бягания по 24-5 км в парка, което е окей. Знаех, че имам едно Търново, което всъщност си казах, че това ще ми е първата по-специфична тренировка за коджа, което беше 2 седмици по-рано. То, нали, ще препомня точно на мускулите тази работа по пътеките, която те правят, защото все пак Търново, нали, то си е някакъв трейл, но сравнено с коджата е нищо общо. Абсолютно. Да. Но пак има спускания, пак има качвания, които ти като не си ги практикувал. Аз имах ужасна мускулна треска след Търново. И на Търново, между другото, очаквах да сгъна на 24 и 5 км, защото толкова им беше най-дългото бягане. На Търново беше 32. И си го изкарах така последните 5-6 км си ги изкарах доста прилично, което казах окей, супер, значи като километра на кочата няма да имам проблем. Просто няма съм толкова бърз, колкото ми се иска на равните участъци. Тук става стръмничко вече. Имах една тренировка с Basecamp в Пловдив, където не случайно организирах и тя да е в склон и по склон, което да си е тренировка и за мен самия, насочена към коджата. И всъщност тази тренировка беше късичка, като обща дистанция, но тогава разбрах, че вече има някаква форма, защото и мускулите са си, благодарение на Търново, са си върнали тая памет за изкачванията и за спусканията. Защото нямах почти никаква мускулна треска от спусканията. И така. И направих едно бягане на Витоша, което симулираше последните 12 км от коджата с 3 пъти до Кикиш, което като, нали, денивелация
И разстояние е точно толкова, Коджата. колкото края на коджата. И това беше. Добре, аз тази година, може би най-дългия период, в който имам, как да кажа, 2 месеца кашлица, после схващания, много дълго време, нали, не се чувствах добре и все още не съм в баш формата си. Та, ти имал ли си такива периоди в живота си? Да, мисля, че няма човек, който няма такива периоди, но Дълги периоди. Това, което забелязвам при тебе, нали, от това не съм гледал Strava, нали, аз Strava не влизам толкова често, така или иначе, но това, което виждам от фида си във Facebook е, че ти малко искаш навсякъде да огрееш. И в планината, и на другия ден на пистата, на третия ден маратон на шосе, на четвъртия ден планинско бягане от леката атлетика. И така, първо, че се губи фокус. Второ, че това е постоянен транзишън, на който искаш да направиш на тялото. Супер бавно бягане на Витоша с изкачване и спускане. И все пак от спусканията има сериозен импакт върху краката, върху мускулите от самото спускане. Канарията дългото исках. Аз тогава се разболях. След това отиваш на стадиона. Там искаш да бягаш бързо. След това отиваш на асфалта. Там искаш да бягаш още по-бързо. И според мен просто трябва да вземеш решение какво искаш за себе си и да дадеш малко повече време да се отдадеш на специализирани тренировки за това нещо и нещата ще станат. Но те иначе ще станат, но ще са много по-трудни. Много повече енергия ще хвърлиш за цялото нещо. И страдания. Няма да имаш кеф от подготовката. Това, нали, не смея да се подпиша с кръв отдолу от това, което казвам, но моето наблюдение е такова. И според мен оттам идва и цялото ти това, нали, контузии, неразположение, мускулно. Защото аз това съм го изпитвал върху себе си, и най-вече зимата, особено последните зими, когато главно карах ски. И си казвах, за да не губя скорост, кой знае, нали, супер много да не почвам от нулата пролетта, ще правя веднъж седмично скорост, още веднъж само бягане. Да, ама то когато си нагласил краката за по-бавни движения, без абсолютно никакъв импакт от ските, който имаш върху тях, или от ски алпинизма, и отидеш и се раздадеш в залата, защото зимата в парка трудно да правиш някаква скорост. И на другия ден ме боли всичко. Гръб, кръст, всичко, абсолютно всичко. И пак ми трябва някой ден да се адаптирам. И в един момент си казах, окей, взимат само ски. И между другото, вчера успях да довърша филма, който излезе тук много наскоро за Джим Лонсли, за победата му в UTMB, има го в YouTube. И, нали, приканвам всеки, който не го е гледал, да го гледа. Аз го почнах, ама да, ще го догледам, значи. Мисля, че това за мен е
е един от най-добрите филми за бегач, правени някога, като сторителинг, като кадри, като това, което казва човека. Изключително добре направен филм и чисто, че е плащан. Ага. А не си го е правил с GoPro-то. Не, че и с GoPro-то няма да стане нещо качествено, но... Не, че бягащия подкаст не разкъртва, но все пак. Да. Правилно е за... Това е кино. Виж къде се провежда бягащия подкаст. На изправената крива. На копитото. Добре, ти сподели нещо много интересна история, която за мен беше... Не, и само да довърша. Това, което във филма, една от историите, които Джим разказва, Уомсли, е, че след като там 2022 не успява отново да спечели UTMB, изказва, окей, ще си дам още един шанс, ще остана във Франция, ще тренирам още една зима, пролет-лято. Всъщност той точно това прави. Зимата започва да кара само ски. Той цяла зима кара само ски, без почти никакво бягане. И когато дойде периода за тази смяна на ските с бягането, ще дава просто повече време, за да стане работата. И ефекта се вижда веднага. Доста изводи човек от този филм, ако гледа и слуша внимателно. Добре, аз в колата, като те питах за имал ли си дълги периоди на ниска енергия, въобще да не можеш да се събереш, ти ми разказа много интересна история за дългогодишна травма, която мисля, че никой не е чувал до сега. Не, споменавал съм, то е една травма, която си ме мъчи от 2020 до включително и сега още има някакви останки от нея, но по-скоро в момента е много затихващо към оправящо. И всъщност имах проблем с... той идва от това, че... Наставата отдясно? Че двете ми тазобедрени стави не са били в една равнина, имал леко изкривяване и този проблем се е задълбочил. И в момента бях пробвал много неща да го оправя, с ходения по различни специалисти, всеки от които имаше различна теория откъде идва проблема. И при един от специалисти, които ходех, след една година опитване да оправяме, той си ми каза, ако искаш да оправиш тотално, трябва да спреш да бягаш и да смениш спорта, да почнеш да плуваш или да караш колело, но само това да правиш. Да не бягаш повече, едва ли не. А то мен си ме болеше така на периоди. На интервали? Някой път беше много остра болката, някой път по-тъпа и се търпеше. Ето защо последните 4 години ти имаш такива интервални резултати. Не е само заради това. Значи, не мисля, че... Каза, че на Витоша 100, когато се отказа на 95. Да, но това не го приемам като... Ако наречем тия спадове и пикове някакви ups and downs, аз не възприемам Витоша 100 като някакво състезание, от което си вадя изводи, защото на мен главно състезанията, за които се готвя и са ми някакъв майлстоун, са Sky сериите. Без значение български, извън България, защото знам, че подготовката ми като километри се простира до там. А Витоша 100 винаги е било някаква романтична среща с бягането, статус среща, която едва ли не всеки път
се опитвам да излъжа системата, но системата Тя е направена за друго. на тия години не се лъжи така. Нали, ако преди там 2016, като бягах Витоша 100, отидах и без никаква подготовка си го избягах по-късно трасе, нали. Там като беше още 92-3 км. Сега вече не стоят така нещата. И всъщност, ако забележиш, последните 4 години в Sky бяганията си имам константа някаква. Имаш много добри бягания. Ама ти Да. каза, защото там няма много равно бягане, където да се това е. обажда. Това е, защото при мен проблема е, че тая контузия, като дойда тук, мога цял ден да бягам нагоре-надолу, ако имам времето, и няма да имам проблем. Сериозен, осъзнаем. Ще си бягам. Обаче, нали, когато дойде равно, проблема се връща и съответно заради това не можех да тренирам. Поравно и нямах никаква скорост и то се вижда от, нали, състезанията, на които такава се изисква. Каквато е Витоша, каквато е Каланджа, каквато е Търново. Нали, и аз се знам, аз там си отивам с идеята първо да ми е тренировка, второ, ако мога да направя сносно бягане, е супер. И ако мога го излекуваш това, тази болка да мине. И така. И затова съм се по-така фокусирал и си кефа на скайловете, защото те предлагат бягане, за което, нали, се изисква наистина много специфична подготовка и второ не изискват кой знае каква скорост на придвижване. То не че не изискват, да те изискват, но там тия равни участъци не са толкова много и не трябва човек да бяга по 3 минути на километър между бариерите. Тебе май имаш някакъв невероятен талант да спускаш. За да можеш да компенсираш всички други неща по този начин, имаш такива резултати в миналото, които са световно ниво. То спускането... Може ли само, докато сме на темата, един от тях е Олимпус 4.32 или 3. Дай няколко пример още от Sky сериите. На яки бягания, като Олимпус. Имам силни бягания, които да речем Доломити Skyrun. Лимонето, няколко лимонета имам, които са ми също, нали, трите бягания всъщност на лимоне са ми топ 10, където там си беше бягане. Чай сега, то не. Дори в България, ако се... Дори маловиците, които си правил, са зверски. Това съм правил 2 маловици, всичко на всичко. Втората, мога да кажа, че това си е много сериозно бягане. Аз не знам как имаш смелостта да спускаш. Също така Пирин, когато беше 66. Не мога да ти кажа кои са ми най-високите итра точки. Да, кажи. Това е Олимпус, това е Лимоне, това е Пирин. На Маловица там не е имало. Също ми е интересно да видя какви точки се взимат. Тренировката ти от Пирин до Хижа Вихрен не е такова мокро време. Това спускане. Спускането ти от Маловица за 30 минути до ЦПШ по уния камъни. Това е, някой би казал, че нямаш грам страх. Какво ще стане, ако се спънеш, примерно.
Или някаква невероятна ловкост. Защото камъните от Мальовица, човек, там е хипер, как да кажа, екстремно. Тебе средният ти 53,30. Не, бъркаш се. Не е 3,30, как ще е 3,30? То е колко километра са, 6 или 7? Добре, на последните 2-3 км е 3,30. Да. Ама преди това пак е стабилен. 7 км за 30 минути. Ами... Знаеш ли, от дълго време се чудя, защото, нали, да, имам го като умение, добър съм в това, но то е следствие на много други неща, които съм правил и тренирал преди това. То не е просто, така съм се родил и, нали, първо, като почнеш много малък, съм ходил с майка ми и баща ми по планината. По Сливенската планина, които знаеш, хайдушката пътека каква е. Уникално е там. Не, имам предвид, че си е техничен терен. О, да. Да. Сините камъни. И си представи на 3, 4, 5 години, 6, всеки уикенд да си нагоре-надолу. Ти придобиваш някакви умения. След това вярвам, че спортове, които развиват бързината, ловкостта, също много помагат. Много време играя в ученическите години баскетбол. Това също, тая рязката смяна на посоката, знаеш, че спускането няма, освен ако не е хубава пътека надолу, няма една крачка еднаква. Да. Там всяка крачка е различна. При баскета долу-горе също. След това идва ориентирането, където много често бягаш и не виждаш къде стъпваш. Нали, то заздравява глезените, помага ти да си по-уверен. Искам да кажа, че това е вследствие на натрупване на много неща, които, нали, то си е работа като всяко друго нещо. И когато човек го е правил много пъти, и то това е резултат. И сега вече готиното е на такива, нали, на такива умения, които придобива човек, е, че това е като колелото и като плуването, и като ските. То не се забравя. То ти е нужно много малко и Ти си го втъкал в нервната си система явно. до време понася. Правиш го несъзнателно. Да? Може да спускаш несъзнателно, изключително добре. Докато аз трябва много да внимавам. Не, че ти не внимаваш, но хабиш по-малко мисловна енергия, като че ли дори. Това нещо не мисля, че има мисловна енергия вкарана. Да. Това е рефлекс, по-скоро. Здравейте. Добре, здравейте. Добре. Някой помогна ли ти за решаването на тази контузия? Да, и всъщност, нали, тая пролет, аз се бях си казал, че това явно ще си така завинаги. И Беше го приел. да, бях го приел и съответно бях решил, че ще почна да си тренирам, а пък ако нещата са същите, просто да тренирам по-малко. Но просто За удоволствие. бягането си ми носи някакво удоволствие, помага ми за справянето с стреса, за справянето с съня, за много неща и за това го правя. И нали, нашия общ познат Пепи Петров от Перник си казах, окей, нали, прикольно съм ходил, дай ще отида на още едно място. И
всъщност той беше първия, който, нали, ме диагностицира изцяло правилно, което аз в началото, нали, пак бях леко скептично настроен, защото, нали, съм ходил при супер много хора, които са казвали различни неща. И в един момент си, окей, дай да видим. Дай да видим. И всъщност той каза, че трябва да направя няколко посещения и че резултатът ще дойде след така известен период от време, разбира и няколко месеца, защото травмата си е хронична. Проблемът е сериозен. И много интересно, че, нали, аз първия път наистина отидах в февруари, сега вече сме май, верно края на февруари, това са март и април, сега сме началото на май и така с времето наистина започва да отшумява. Аз преди, след всеки един скайран по-сериозен, аз една седмица не можех да ходя нормално, без болка. А сега бях само такъв 2 дена по-късно, нали, събуждам се и съм такъв, нали, като се събуди човек, прави engine check на системата и окей, нали, това е така, това е така. И изведнъж се сещам, че и тук ме болеше преди. И сега бях така, я да такова движение да направя, я такова. Много странно, то не ме боли. И има се лека болка, но тя наистина... Нищо общо. Да, шумява. И съм супер доволен, че така се разви. Ей, браво на Пепи. Да, и всъщност относно физиотерапевтите, това е което опита, нали, който имам, ми показва, че те всичките, при които съм ходил и съм им се доверял, те са добри, но и всеки ми е решавал така ми е решавал доста сериозна травма, всеки един от тях. Просто някой път е малко и въпрос на човека да е попадал на такова нещо, може. Да, затова е готино, когато имаш малко повече козове в ръкава си от един. Okay. Тук вече сме към Момина скала. Какво ще правим сега? На къде хващаме? Сега си бягаме, сега слизаме додолу до Бояна. От коя пътека? Тая байкърската, ендурската пътека, край хотела надолу и после хващаме към Боянския водопад нагоре. Тоест, целта е да направим 2-3 изкачване. Не твърде дълги и не твърде интензивни изкачвания. Конкретно в моя случай ги правя като така първо по-сериозно раздвижване от коджата и някакъв тип подготовка за трън, защото там също са 3 качвания и спускания. И на мен ще ми дойде добре такова нещо. Зареждат ме емоционално този тип тренировки. Не са интензивни, но не са и леки, защото съдържат денивелация и спускане, но някакси този тип тренировки никога нямам нагласата, че трябва да отида и да ги избягам за конкретно време. Обикновено отивам и спрямо как се чувствам, така ги бягам. И за мен работи. време в планината. Ако щеш, така го нарича.
Мене пък ми предстои европейско след Надъхан ли си? 7-8 дни. Ами, Ако не си сега в момента се надъхаш. сега е момент. Между другото, миналия път, когато правихме бягане с тебе тук, след това направих трето място на Пирин и веднага след това първо място на К3. Така че явно Може да висне медал. явно ми се отразило добре. А това е европейско За ветерани. за ветерани към Федерация лека атлетика. Точно така. И е пак на Мадейра. И е пак на Мадейра. На същото място, където беше миналата година, ти беше станал четвърти. Да, това е на другия край на острова. Ясно, не е също трасе. Не. Да. Не, и като че ли ще е доста сериозно с тези 3 последователни старта в 3 дни. Ами, аз и на коджата ти казах, за мен е... Ако човек иска да направи, освен ако не е нещо някакъв ултра мега гига подготвен, иска да направи едно много стабилно бягане, от другите две или трябва да се откаже изцяло, или просто да ги приеме като разходка. Но аз на трите не бих бягал изобщо. От нали, опита, опита, който имам. Така че ако ме питаш за съвет, това би бил моят съвет, но в крайна сметка всеки сам си преценя. Ами аз заради адвенчера и чисто заради приключението ми е интересно. Ами, то ми не е съвсем така, защото аз веднага ще задам някакъв въпрос. Ти след състезанието при какви условия, при какви постигнати резултати ще бъдеш най-удовлетворен психически? Ще се чувстваш така, ще седнеш в самолета на връщане, ще се отпуснеш, всичко като е приключило и ще си кажеш: еба си кефа, това няма да го забравя никога, тренирах цяла зима за това нещо и съм супер доволен. И няма да имаш ама нито една такава, едно зрънце съмнение, че мамо стара сега, ако не бях бягал тук ще да се чувствам много по-добре и сега ще съм много по-доволен. Кой е този случай, в който ти ще се чувстваш по този начин? Ами, точно за това си мисля... Обърках ли те? Не, Жалко. но... мисля си, че ако просто дам от себе си всичко още на първото и второто, то третото и без това е най-трудно. Тоест... Ама това е най-трудно, но може да стане много, много трудно след даването на всичко на първото и второто. То не е кола да сипеш бензин и да даваш, да сипеш дизел и да даваш. То е тяло. Това е все едно да пуснеш един болид от Формула 1 на 3 последователни състезания, без да го обслужат. С едни гуми. С едни гуми, айде. Те там сигурно им сменят двигателите на всяко състезание. Ами, не е много точен. Примерно да кажем, че има нещо бяло в сравнение. Така че... Мене ми е много интересно да проследя емоцията ден първи. Как се чувства? Емоцията ще е право пропорционална агонизираща. Ако се дава газ на всичко. Да. Тоест емоция ще има, но тя не ти гарантирам, че ще е позитивна. Защото в крайна сметка, нали, това все пак го правим да ни така и малко от малко кеф. Така да усетим бягането,
Да му се насладим, да, ляво. Тука? Да. Или, тя беше другата пътека, не тая. Е, там. Там, да. През Копривите, а? Тя Копривата още е за супа. Идеално е малко да оправи краката. Ами, Шабан е решил да натисне яко и на трите. Да, глупаво е да се подвеждам, защото аз съм далеч от Шабан, но... В една категория ли сте с Шабан? Не, той е 45. В една категория съм с тебе. Ами, значи радвай се, че не идвам. Ами, не, що? Напротив, ако идваше, можеше да направим отбор с тебе и гарантирано да вземем медали. Но, виж сега. Едно нещо, което моята дългогодишна състезателна практика, нали, съм стигнал до извод, е, че в крайна сметка аз възприемам, сега без да искам да обидя никой, за мен състезанията са едно. И това е участие в мъжко-женската категория. Защото тогава, нали, ти, естествено, човек с годините отслабват. Но това винаги му е реалити чека. Да. Къде се намира. Защото ветеранската във всеки един спорт, разбирай, това не важи само за, нали, за по-ниско бягане, това така е за ориентирането и там има ветерански, това така е в Ская отскоро. То е първо ни идват най-добрите ветерани, а то там е малко хората се възприемат като някакъв вид. Е така, съчетават полезното с приятното. Къдясно. И затова никога не съм ги възприемал като някакви много сериозни състезания, които човек трябва да, нали, да отдава твърде голямо значение. Същото е и с младежко-юношеските състезания. Нали, същото ми е мнението, че те са важни, за, нали, после така, те са много по-важни, естествено, ветеранските, но истината е мъже и жени. Там е. Да. Там е реалити чека. Всичко останало е някакво его-дривън състезание. Което Ето. Той другото е его. Всичко е его, да, това ще има да кажа, его, че но някак си... то егото е в основата на състезанието. Като цяло, като че ли. И аз по принцип съм си малко краен в това отношение. Нали? Аз съм човек, който съм против да се дава медал за финишър. Аз съм човек, който съм против на такъв тип състезания да има H категории. Нали? Да. Но това си е лично мое мнение, което... Все пак ти идваш от такова място. Нормално е да имаш по-различна гледна точка и гледаще на тези неща. Ти идваш от професионалния спорт, където оценяването е професионално. Не, то оценяването пак, това, че ти дават един медал, това оценява ли те? Не, естествено, че не те оценява. Не знам защо, нали, тая година на 2 състезания участвам, но от миналата година там тия финишър медалите и медалите, които получавам, си ги събирам
в един джоб в колата. И тази година след коджата поставих там двата медала, изкарах всички медали и това някак си след време аз съм сигурен, че така това е пътя и това става за абсолютно всички в един момент от живота. Нали? Когато тия медали спират да имат такова значение, те се превръщат в едни луксозни вторични суровини. Ами да, те като станат 100, какво ги правиш тия медали? Нали? А ти реално... Ама не знаеш пък децата ти дали няма да ти направят една зала на славата във вас след време. Внуците, нали, може да имат те да стават артефакти за тях. Един ден, когато не си жив, някаква следа са от те. И плюс това има хора, които идват от лоши навици, от други неща, не от професионален спорт, и за тях може би, нали, значат някакво голямо. Ти искаш да кажеш, че идваш от място, където немислимо, да. Твоята история е такава. Нали? И ти искаш да кажеш, че ако нямах медал за финишер, ти ще спреш да бягаш, така ли? Не, аз също към медалите вече и аз ги трупам в колата и къде ли още не. И не съм ги окичал никъде. Даже съм и прекалено много, защото като ходиш всяка седмица на състезания, да, ти кажа, че ти ако искаш да направиш 100 медала, ги правиш за 3 години. Ти 30 състезания ги правиш за годината отма. Според мен да си събираш номерата би било по-окей като артефакти. Пример. Ако искаш да оставиш следа, че си бил там. Примерно. Но това си е мое мнение. Въпреки това на Балканяда даваме медал за финишер, и то го даваме защото другите понеже е някаква организация, която не се вземат единични решения, а другите, нали, гласовете за и против са повече, така че... Да. И все пак да завършиш Балканяда си е постижение си. Особено ако отиде да участва някой, който няма опит. Това си е голямо постижение. Да, ама пак питам. Ако ни ти дадат медала, ще отнемат ли постижението? Не, няма. Абсолютно. Как върви треньорската дейност? Консултираш ли още различни хора? Да, върви нормално. Хората се тренират. Поздравления за Иван, с който направих подкаст и който тренираш. Да. Иван Ангов. Да. И невероятния му прогрес. Да. Това, което най-вече се опитвам да предам като някакви знания е, първо, човек никога да не се хвърля така в твърде дълбокото още от самото начало. Сега, ако дойде някой човек, който не е бягал 10 км на цяло и дойде 3 месеца по-рано и каже, искам да завърша Витоша 100, нали, аз за съжаление на този човек не мога да помогна. Нали, обикновено съм там, виждайки, че няма как да му помогна, аз казвам окей, нали, не мога да ти помогна и съответно не му помагам. Не, защото, нали, за мен тренировъчният процес за тия планински дълги бягания отнема време. И всяко едно избързване и взимане на такива емоционални решения, то после след себе си има последици, които в един момент може
Така, ама хубаво да сега, що се контузих. Ти нали ме тренира. Да. Не мога да обясня, че това са адски много километри, които когато не си избягал преди това 10 км няма как да стане. Поне. Така че опитвам се да съм някакъв, нали, да предавам опита си, както аз разбирам тренировките за планина. Опитвам се да съм някаква спирачка и винаги конкретно и с Иван, нали, защото го познаваш вече, винаги съм отивам на това състезание. На коя дистанция? Не, коя си? Не, ще бягаш на по-долната. Нали, към всичко с времето си. Да. И съответно така се опитвам да направя, че един момент, в който тези хора спрат да тренират с мен, да ползват моите услуги, да могат все пак да си направят някаква програма самите те за себе си. И да не допускат някакви големи грешки. Да ползват наученото като база. И това е. Ти каза, че има шанс да направиш и някое състезание извън България тази година. Всичко е въпрос на това как се подготвя. Ако имам подготовката и когато дойде състезанието, съответно семейството не е решило нещо друго, защо не? Но, нали... Кажи 2-3 думи за Балканяда. Вие скоро трябва, сигурно ще почнете с организацията. Всъщност тя е почнала, да? Леко дръж. Да. Балканяда си върви, хората се записват. Тая година за наша радост така имаме малко по-голям съпорт от общината, разбирай, няма да станем по-богати, но ще ни улеснят живота. Т.е. ще се включат с някакви такива чисто организационни помощи в община Карлово. За наше съжаление промените, които искахме да направим по по-късите дистанции, нали, по 10 км и 25 км дистанция, няма как да се случат чисто законово, защото там, освен че е национален парк, е и резерват. Резерватите са с много специален статут, т.е. дори да има стара пътека, тя ако не е в указа на министъра на околната среда и водите, тя пътека няма как да използва официално за подобно мероприятие. Ние искаме да сме доста коректни спрямо буквата на закона, така че тези наши блянове отпадат и те може да отпадат завинаги. Тоест Балканяда, основното трасе, слава богу, е такова, каквото винаги сме си го представили, просто по-късни дистанции ще са такива, каквито са за сега. Тая година, от година на година има повече души, участници, за което супер много им благодарим и се кефим и се стараем всяка година да надграждаме като организация състезанието и да създаваме повече удобства на състезателите около самото състезание. Не защото самото състезание това е, което нито може, там е много се кефа, че района е такъв, че не позволява нито да го променяш трасето, нито да добавяш подкрепителни пунктове, нито да махаш. Тоест Балканяда 44 км, ако трябва да се прави след 20 години, то ще бъде абсолютно същото трасе. Единственото, което
нали, може би ще променим в някакво бъдеще, е старт-финала, който в момента се провежда в парка в края на града. Нали, мислили сме си този старт-финал да го изместим в центъра на Карлово, но просто поради времето, в което се организира, т.е. края на юли, началото на август, както се въртим около тия дати, то е за доброто на всички да се спим в парка, а не в центъра на града, защото температурата, която става, наистина някой може да има сериозни последици върху. А и там реката е близко за охлаждане. Да, там реката е близко, всеки на динята. Влизаме, правим някакъв достъп до реката, хората да могат след сцената да влезат, да се охладят. За нас е добре, по-естествена сянка е. Нали? Тая година сме предвидили да има повече така място за релакс и за просто хората да прекарат някакво време там, да ограничим да изкараме колите от парка, някакви такива дребни неща. И съответно е в неделя. Нали, до сега винаги е било в събота, сега е в неделя, което, нали, допълнително обикновено беше някакъв стрес, хората свършват работа петък, бързат, идват късно вечерта, да си вземат номерата, защото старта е рано сутринта, създава се някакъв стрес около това нещо. Сега просто стресът ще е само в нашата градинка, защото маркировката трябва да я събираме в понеделник, а не неделя, както до сега беше. И така че това не е проблем. Парангалица ще има ли тази година? Да, ще има парангалица. Коя дата? В началото на юни. То е съвсем скоро. Да, съвсем скоро, пак вертикал, по пистата нагоре до върх парангалица и на другия ден скай маратона 44 км и съответно късата 21-2 км дистанция. Ти ще пускаш ли парангалицата? Ами, сигурно не. Да те питам, нещо много интересно забелязах, че организирате май с Желязков септември или октомври началото на Сливен. Ще разкажеш ли малко за лагера, който организирате? Ами, по принцип, от миналата година, нали, тренирам разни хора, им помагам в подготовката им за разни състезания, най-вече насочени към планинското бягане. И миналата година, когато всъщност една от семейните ни почивки беше на Сливен, на Карандила. И така си припомних тогава, нали, едната вечер спахме на вече реновираната хижа, която на времето, като тинейджери, като ученици, ходихме редовно на лагери с клуба по ориентиране. И всъщност си припомних тия времена. И си казаха, бе, тук ще е много яко, защото той, собственика на хижата, е иззел съседната сграда, която е превърнала като хотел с готина зала за йога. Доста йога ретритс, както сега се наричат, се провеждат там. И си казах, що пък не да не направим един лагер, да се пробваме да направим. Ще видим какъв ще е резултата. И така, за лагера в края на октомври, по-скоро по-към средата, една седмица преди хайдушки пътеки. Точно една седмица? Не. Да, уикенда преди хайдушки пътеки. И което, нали, ако си решил да участваш на хайдушки пътеки, можеш да го използваш като някакъв вид подготовка, да опознаеш и не си участвал, нали, преди.
преминаваме част от трасето, да го опознаеш. Добро надъхване ми звучи. Тогава го направих, защото лятото е доста трудно да организираш нещо такова. От гледна точка на заетостта на уикендите с състезания и на хората. Че дори на хижите. Ами не само, хората са по ваканции, почивки, отпуски, участват между другото по някакви състезания и дето се казва всеки уикенд е зает. Тогава вече така е свършил този период. И заради това е тогава и все пак Карандила е така не е високо и може да е доста приятно времето, както миналата година беше сега. Може да се случи бая мизерно време тогава, но... Божа работа. Да. Имаш ли опит в организирането на такива... Участвал ли си в организацията на лагери? Сигурен съм, че си ходил на много лагери. Ами, организирал съм си много лагери за себе си, заедно с приятели. Така че от гледна точка организацията за мен е най-лесното нещо, защото то е предварителна работа, която трябва да свърши човек. Една програма, която трябва да се следва след това стриктно, ако искаш, нали, лагера да протече по начина, по който си го представяш. И всъщност най-важното нещо на лагера е това, какво ще научат хората от него. Нали, това се надявам да е полезно и да... Между другото, много приемливи цени бяхте обадили. В смисъл това да отидеш на почивка някъде сигурно ще струва повече. В смисъл целта не е да... макар че напротив, защото точно аз мисля, че е супер яко и затова деца вика с кеф. Бих направил реклама на този лагер. Самият аз искам да организирам такива лагери за в бъдеще в Рила. И затова темата ми е много интересна. Цената, да кажем, е разумна. Защото още преди доста години, вече над 10, бях се засилил да организирам подобен лагер, който исках да го направя наистина супер премиум. Малък хотел, целия запазен за нас, с кухнята за хората, с специален човек, който да ни готви, ние да готвим, с готвено спа, където да се, освен да ти направят масаж и да бъдеш на сауна, да ти обяснат чисто лекционно защо е добре да се правят тези неща. И там, нали... Тоест да има лекционна част. Но това нещо като продукт излизаше доста скъпо. И съответно няма пазар за това нещо. И към днешна дата е същото. Нали, ако го организирам същото нещо, също няма да има пазар. Нали, ще се съберат, защото той е един лагер, за да му излезе сметката накрая, като дръпнеш чертата, ти трябват определен наброй хора. И затова този лагер, който направихме, си казахме, ще трябва да е с разумна цена, която хората към днешна дата биха дали. И точка въпроса, той е толкова просто. Като правиш лагер, някой ти ги даде тия пари, естествено, че правиш нещо. Да, но пък ако не се направи нещо, за да се опипа, нали, пазара, да. Бягащия подкаст не е бил в по-дъждовни условия до сега. Всъщност не е толкова дъждовно. Не, но большинството от хората биха си седяли вкъщи в такъв ден.
Да закриваме седянката. А? Да закриваме седянката Ами, на подкаста. добре, айде. Или още въпроси имаш? Финални въпроси. Финален въпрос. Желязков, ти ли го тренираш, че толкова избухва напоследък? Кажи нещо за него, че много голям прогрес този човек. Той си е бил як винаги. Не го подценявам. Но последно време много избухва това момче. Желязков е един неуправляем млад човек, който по-голямата част от времето не знае точно какво иска, но в момента, в който разбере и се фокусира, нещата така се получават. И мисля, че той е в момента в такъв период от живота си, че той тренира от много години насам, системно, обаче си имаше някакви драми с контузии. И тази година просто тия контузии така го пропуснаха, естествено не случайно, и резултата не закъснява. Аз го по-скоро го съветвам. Не мога да кажа, че съм треньор, защото с него имаме... Вие сте си близки приятели. Да, затова си позволявам така да говоря. Нали, за нито един друг човек от трениращите не бих си позволил. Но с него имаме така сериозни разногласия върху тренировъчния процес. Всяко нещо се пита, ама защо така или защо иначе. Обикновено в един момент аз се измарям да обяснявам и му казвам: тренирай каквото знаеш, като знаеш. И така до следващия път, когато пак, нали, нещо. И той все пак нали, човек тренираш от много малък, състезаващ се, нали, има опит с тренировки зад гърба си, вече е преподавател в Национална спортна академия, младши асистент, нали, човек на науката, така че много скоро може да си подам молбата да ми стане той треньор. Ще видим. И така. Та да, мисля, че това далеч не са неговия предел на възможностите. Мисля, че ако още малко си повярва и ако още малко се готви целенасочено за някои състезания, резултатите могат да бъдат чудесни. Но сега за коджата казах според мен къде са му грешките и пак се почна един спор. Това така ли е? Не. Викам, окей, сега няма да спорим. И така. А я да те питам аз за твоя подкаст. Лесно ли се води подкаст? Не. Какво ти е там преживяването? Мисля, аз моят подкаст първо си представях, че се случват едни неща, а после той леко почна да се променя в процеса. Ще гледам винаги фокуса да е по-ниското бягане. И хората, които каня, макар да не са пряко свързани с по-ниското бягане, по някакъв начин да са
свързани с планината. Нали, както са досегашните ми гости. За съжаление, нали, първо, аудиторията за такъв тип подкаст е ограничена, с което аз съм окей, нали, аз не гоня някакъв. Никога целта не ми е рич, Шинкозност и помпозност. Не Няма ми е такова рич, нещо. не ми е Patreon, за сега няма такива работи. То ми е нещо, в което вярвам и се кефа, че мога да го правя. Нещо различно, ново. Със сигурност много неща могат да се подобрят. Но аз се забавлявам. Така, набелязал съм си интересни хора до края на годината, защото, нали, започнах все пак с план за една година и ако всичко върви нормално, естествено ще има и втора, и трета, и, нали... Ще издадеш ли кой е следващия ти гост? Ами честно да ти кажа, чака да ми потвърдят някои души, защото всеки, нали, е заед с нещо. Много ми се ще, още с началото на сезона, следващия ми гост е човек, който да може да насочи хората към как да тренират правилно и как да си плануват състезателния сезон. Като, нали, от това, което ти казвам, разбираш, че трябва да е човек, треньор, състезател, нещо такова. Опитен. Ами да. Обичаш ли да тренираш на такова време? Намираш ли някакво очарование в калта? Не ми пречи. Не ме бързи. Да, ако от 365 дни в годината трябва да тренирам 300 на кал, няма много забавно. Но географските ширини тук са такива, че това е по-скоро екзотика, отколкото... Абе, на вид, че не е много екзотика. Особено сега. Добър ден! Здравейте! Имаме ли много дълго яна? Не. Съвсем мъничко. Благодаря ви за да. Километър. Добре. Това записали го? Да. Любимия ми въпрос в планината, имаме ли още много до еди къде си? Много за кого? За някой, който е тръгнал да прави комем и не. Или за... Всичко е много субективно явно. Прибирам GoPro-то и продължаваме с леко бягане. Добре, току-що приключихме 16 км с 1250 ден елевация. Ядем страхотни боровинки от фрешовете. Боровинки зареждаме. С коломината на череши. Да, подготвяме се, адаптираме се за черешите, които следващата седмица ще има череши вече. Колко 45 лева ще са? Ами 15 лева ще си първите дни, после ще падне малко. Но то си заслужава, от хубава храна според мен не трябва да се пести. Разбира се, без изгъзици.
Много хубава тренировка, човек. Супер, да. Аз на второто скачване сгънах, нещо ми стана много тегаво. Обаче ударих 2 маунтена и направо това му разправям на дизела. Такава метаморфоза до сега не съм изпитвал. Имал ли си такива случаи много? Много. В смисъл да си сгънал, да удариш един или два гела, всъщност по 2 гела ударил ли си? Удраш ли? Когато сгъна, да. Особено на последните 2-3 състезания миналата година на Пирин утре, на изкачването към Тодорка, бях мега сгънал и там в рамките на половин час спих 3 гела. Но то е нормално това. В смисъл, че за мен не е нещо... Гела си е някакъв вид енергия, който, когато естествено, сега моите са без кофеин. Ти Мауртен пиеш, нали? Също. Когато имаш. Не само Gold Nutrition, Мортен, Гу, според... Имам си вкусове от всеки един и според напредналостта на състезанието ги редувам. Нямам един, който да кажа само това. Нямам проблем с стомах и с такива неща, но примерно това никога не бих си го позволил, ако самия гел е с кофеин. Нали? Защото тогава вече може да предобри здраво човек. Какво имаш предвид? Той кофеина си е някакъв вид диуретик. И ако е топло времето и удариш 3 гела един след друг с кофеин вътре, става кофти положението. Да. 3 гела с кофеин не е добра идея. Но да изпиташ такава рязка, да си много зле и от геловете да станеш много добре. Те имат някакъв кик тия гелове. Сега не е нещо, кой знае колко, нали? Ако си тотално съсипан, колкото и гела да изпиеш, няма да помогне или ще помогне за много кратък период от време. Но да, това не е нещо необичайно и нещо, което ти откриваш в момента. Да. Така че случва ми се. Ти докато бягахме каза, че си свалил и 7 кг тази пролет. За колко не ги свали тези 7 кг? Всъщност тогава, когато бях спрял да тренирам тия 3 месеца, бях качил някакви килограми и ядях малко по-така безразборно. В смисъл, не че съм ял нещо, кой знае какво като храна, просто не внимавах кога вечерям, кога закусвам, колко обядвам на обяд. Всъщност като почнах да тренирам и се качих на кантара. Това, което показа така малко, не че ме е стресирало. Бях 75 кг, което ми е най-високото като килограми, което някога съм виждал за себе си. И всъщност разбрах, че освен че имам да тренирам, и имам бая да свалям като килограми. Само с тренировки ли ги сваля? Да, и с режим на хранене. И то по-скоро започнах да вечерям когато около вечерята на децата, около между 6:30 и 7. Преди Санчо? Преди Санчо и преди млякото. И след това на обед, понеже най-често тогава имам време да тренирам те докато спят и не мога да си позволя да обядвам супер много, защото ще ми е тежко на тренировката. И обикновено обяда ми беше една супа или нещо супер леко, за да мога да изляза 1 час по-късно да тренирам. А пък като се върнах от тренировката, обикновено след тренировка вече не си чак толкова гладен. Нещо съвсем малко хапвах и той идваше 6:30-7 за вечер. Така че единствено по този начин. И вечерно време естествено ограничих. Преди си позволях зимата да ям нещо сладко, судле, такива работи. Вечерно време, докато запаме някакъв филм.
А пък след това тия неща ги спрях. Говорили сме в другите подкасти за преди състезателното хапване на Шабан, на Жеков, обаче тебе не съм те питал до сега. Имаш ли някаква преди състезателна рутина за яденето специално? Какво правиш? Ядеш ли? Преди коджата ядене? Какво прави? Преди коджата малко неподготвени тръгнахме от София и забравих да си взема мюсли. И всъщност се надявах да си купя закуска от магазина в село Билка. И това е там, което можах да сглобя. Като закуска е да си купя макарони, сирене и мед. И се сварих. Сварих си макароните сутринта, добавих им мед и сирене. Колко часа преди старта? Старта беше в 9:30. Да, между 8 и 8:30 мисля, че закусих. Но и не ядах твърде много, защото знаех, че ако се ям твърде много, ще ми е трудно. Ще ми, изкачването на коджата ще е някаква мъка, която не искам да си го причинявам, ако съм ял твърде много. Но цяло нямам нещо специално, което да ям преди старт. Сега ако е старт като Пирин или като Хайдушки, където бягаш минимум 4 часа, тогава вече е изключително значение има какво ядеш, какво приемаш като енергия, колко. И е важно да я приемаш, да. Не да тръгнеш. Тръгнеш и гладен и разчиташ, че ще го правиш на гелове, тогава вече няма спасение и 5 да изпиеш. Да. Добре, искам да те питам, ти бая хора, включително и мене, си вдъхновил от някои от видеопроектите ти. Първият видеопроект, който твой гледах, беше филма Петте върха, Петте планини, който си беше и си е все още класика. След това вече, след като за първи път участвах на Хайдушки пътеки, на връщане си спомням, че така си настроих телефона, сложих си го отпред и гледахме цялото семейство Коме мине. Първият ти филм. Не си предизвикал някой ПТП? Ами не съм. Всичко беше. Предизвиках мое вътрешно ПТП, че започнах всяка седмица да ходя по състезания, но искам да кажа, че тези видеопроекти всъщност имат голямо значение. Аз съм сигурен, че не са заребили само мен. Значение за какво? Ами значение за това, че са мотивирали хора да потърсят планината и бягането и да... Защото също така забелявам, че един човек, който е почнал с планинското бягане, той много трудно се отказва и си му остава трайно хоби. Така че наистина има значение. Окей, добре. Да. Мислил ли си за нещо за бъдеще, някой проект от сорта? Ами не. То, за да има видеопроект, трябва да има друг проект. Видеото е просто част от процеса. Ако искаш, разбира се, да има видео. Да. Но не, такива проекти мисля, че в близко бъдеще няма да имам времето да правя такива проекти. Пак в по-далечно изобщо не знам какво ще правя. Така че давам път на младите да правят и ще ги следя. Като се надявам да са по-креативни, да има надграждане в точно тия видеопроекти, в филмите. Абе не изглеждаш много стар, така като говориш младите. Ние сме си първа младост, то те първа влизаме в най-добрите си години на трейл бягането.
Най-добрите години минаха преди 5-6 години, но ставаме сега, да, сме за изхвърляне, но ако трябва да сме изцяло, нали, ти може би за тебе самия си в най-добрите си години, защото като си бил на 35, не си го правил тогава и щяло да усетиш разликата. Като почнеш на 45, е нормално на 50 да си в най-добрите си години. Така че то много е относително. Но това, което съм разбрал вече за себе си, че няма нищо на всяка цена и нищо самоцелно. Тоест, ако излезе нещо много интересно, евентуално бих се включил, бих го направил, бих помагал, зависи. Ще те имам в предвид. Добре. И сега... Разбрах, че 4 щяло да става тая година. Точно за това тръгнах да говоря сега, защото това е 4. Реално се инспирира на предишната тренировка с тебе, когато тренирахме на Витоша преди, не знам, по-малко от 2 години, но отдавна беше. Да. Между другото, една седмица след тренировката с тебе, мисля, че станах трети на Пирин и след това станах първи на К3. Така че след тренировки с тебе ми се нареждат нещата. Но на тази... Трети на Пирин, на кой Пирин? На 66. Аха, окей. И там си беше здраво бягане. Да. Май първо станах първи на К3 и след това беше Пирина. Тоест след Пирина, въпреки това остисках, нали, след К3-то стисках на Пирин и пак направих обяване. Но си спомням, че тогава си говорихме с тебе за E4 и от разговора, нали, хрумна колко яко би било да се направи едно състезание. И аз, нали, споделих на няколко места, на Росен и остана да спи идеята. На лудите си споделил, на лудите хора в трейл бягането. Той Росен тази година поде инициативата. Да, той ми каза сега на Коджата се видяхме предния ден за много кратко и каза, аз бях чул, че ще се случва нещо такова, просто не знаех каква организация имам, и сега ти ще ме разкажеш кой, защо, как. Ами, вече говорих имаме възможност за спонсорство от няколко места. Говоря не някакво, кой знае какво спонсорство, но някаква помощ, може би финансова, нали, все пак трябва да се плати на доброволци, нали, колкото и да звучи на антилогично, пак според мен трябва да се плати на някой, за да дойде. Не мога да разчитаме само на безвъзмездна помощ. И въпросът е такъв вече дали ще успеем да се стиковаме за датата и наистина да се събереме повече от 5-6 човека. Според мен това би било събитието на годината. Повече от 5-6 човека, според мен е много трудно да се съберат хора, които да си сигурен, че ще стигнат в финала. Защото вие много лесно ще съберете 20 души да стартирате или 30, но там ще е до края на верила. Може ли някой да е сигурен, че ще стигне до финала на такова? Има хора по-сигурни от други, т.е. естествено, че нищо сигурно тук няма. Но знаеш, те не са много хората, които изобщо това нещо биха могли да го направят в някакво стегнато темпо. И там не знам каква е целта, 48 часа ли, каква е? Да, там някъде. Спасов. И той е един от кандидатите, така че... Да, разбрах, че се е хванал на някакъв бас. Ще гледаме с интерес. Точката. Би ли се включил с нещо за малко поне? Може би трябва да ти задам конкретен въпрос, защото така... Какво значи да се включа за малко? Нещо да отразиш някаква част или дори да минеш някакъв кратък етап с някой... За съжаление няма да имам време. Физическо. Тази година. Ако е до година, просто тази година ми се налага на много неща да кажа не, защото знам, че колкото и голямо желание да имам, аз имам. Не ти го казвам, защото не искам. Защото знам, че
като наближи това време, няма да имам физическата възможност да го направя. И предпочитам да не поемам ангажимент Да. с нищо, отколкото и нали, това постоянно едно върху друго неща. Така че по-скоро тази година бих гледал, ако трябва някой човек, който седи на компютър в София, познава трасето и някой изпраща от някъде снимки да качвам в някакъв пейдж как се движи и докъде е стигнал, това бих могъл да направя. Ама да съм на място, нали, да помагам, да бягам, по-скоро мисля, че няма да имам физическата възможност. Това, което казваш, ми напомня за едно рилче с Кипчоге, който казва: много важно е да имате витамин N. Нали? Да. Изкуството да можеш да казваш не, защото нали, затова се изисква сила, нали? Да можеш да... Нямам предвид сега, не го намесвам това с темата с E4 специално, но по принцип предполагам, че в живота на дори когато си се занимавал професионално с спорта и не само и след това, е много важно да можеш да казваш не, нали? Да не фащаш всяко състезание, да не фащаш всяко предложение, да го кажем. Да, защото тук напоследък живеем в някакъв супер динамичен свят и живеем динамичен живот, в който има супер много неща за правене. Човек, ако иска да прави нещо, може да прави нещо всяка минута и всеки час. Абсолютно. Някак си в един момент трябва да приоритизира и да оставя време за важните неща, защото колкото и странно да звучи, всякакви неща, без значение колко незначително изглеждат те, като ги правиш постоянно, те отнемат енергия. И в един момент за важните неща човек няма енергията и в един момент и желанието да ги прави. Така че аз съм си взел моето за сега. Най-вероятно по-нататък ще ми се върне някакво желание за да правя каквото и да било. Ето пред фрешовете сме. Аз мисля, че това е чудесен завършек на днескашния подкаст, на днешната тренировка. Благодаря ти за нея. И аз благодаря. Успех на трън и на останалите неща, които ти предстоят, и продължаваме напред.